Съм от Цар Рибро, т.е. от западните покрайнини. И така че от областта на туризма имам специалност туризъм и хотелиерство. Завърших съм в Белград, т.е. Сърбия и така просто искам тук да се реализирам, понеже мисля, че в България вече има много по-големи възможности за реализация, отколкото в Сърбия. Успя ли да осъществиш контакти с бъдещи, може би, работодатели? Какво ти прави впечатление? Колкото забелязах тук, от областта на туризма има доста, така, няма компании, които предлагат, което е доста за мен странно, България като туристическа страна, но пък осъществих с някои агенции за подбор на персонал, така че всъщност мисля, че така доста добре, че дойдох и че видях тук какво се предлага в България и да сравня с сръбския пазар по труда. Ако се намери фирма, която би така те устроила и ти тях, как смяташ, така нямаш жилище тук, мислиш ли, че би могъл да се оправиш, устроиш? Другата страна има доста приятели и роднини в София, т.е. България. Има малки притеснения за български език, понеже съм израснал в Сърбия и там съм роден и съм изобщо живял в България. Но пък от друга страна, ако се създаде една такава възможност за работа и за реализация в България, със сигурност бих приял, така че искам да си дам шанс на няколко месеца тук да опитам и ако стане, със сигурност ще приема. Има ли в Сърбия, така в сред твоите приятели българи, които са от българската общност, така желаещи да се установят в България и да се реализират най-вече в момента, говорим, България? Даже аз съм един от този малкия процент, който е от български происход, да не е следвал България, а Белград, така че повечето младежи от Цар Рибро и предполагам от Василеград искат да следва България и следва тук и доста остават, да. Просто намират тук реализация. От друга страна, България вече е европейска страна, Европейския съюз, възможност да се пътува, да просто няма вече граници за младите хора. Сърбия доста така е затворена, изолирана страна. А какво направи ли ти впечатление нещо така работодателите? На какво най-много наблягат? Най-много наблягат на IT-технологията, така че наистина, още ми е така жалко и странно, че няма много за обяви за т.е. Въпросът ми беше по-скоро като изисквания към кандидатите. Изисквания все пак да се знае да се владее перфектно английски език, да добра компютърна грамотност, комуникативност, просто динамични, енергични хора, които ще наистина донесат някаква новина и някакви нови неща в България, така малко за разнообразие. Радослав Иванов се казвам, уча право в университета Людвиг Максимилианс в Мюнхен, Германия. И да, сферата ми е основно право. Какво те доведе на тази среща? Ами пред държавен изпит съм общо, завършвам, така че може да се каже, че университетското си образование вече съм почти в финалният етап. Тук ме доведе като цяло моята любов към България, нали, основно, тъй като в крайна сметка това е държавата, в която аз съм роден, моята родина, и страшно бих се радвал, когато българи, които успяват в чужбина, могат със своя потенциал да допринасят за развитието на България, било то икономическо, било правно. Всички аспекти. И най-вече интереса ми към развитието на българския бизнес и позицията на различни фирми, било то български, било то чуждестранни. Къде би искал, в какво би искал да се реализираш тук в България? Все още не съм убеден, че бих могъл да се реализирам с образованието си в България, тъй като неговият аспект е до някъде тесен, касае се за немско право, както и международно корпоративно. Това може би вече по-би било полезно в този аспект. Евентуално бих могъл да работя в правния отдел на някоя фирма, но каквото бих направил някой ден по-скоро, ако имам тези възможности, да основа международна кантора, която да обслужа както български, така и немски клиенти, интересите на българския и немския бизнес. Това би било най-добре ми, така да кажа, като една мечта. А от тези фирми, които са представени тук, успя ли да поговориш с някой от тях? Какво ти е впечатлението за бъдещите работодатели, така да се каже? Впечатлението ми е, че наистина нивото е доста покачено спрямо предишни години, на които аз събира се не съм участвал в кариерни форуми, но така поне моето впечатление от България, когато все още бях ученик тук. Компетентни изглеждат поне HR-ите, хората, които представляват фирмите, изглеждат компетентни. Повечето от тях наистина са запознати с информацията за собствената фирма и могат да помогнат с информация, но честно казано на този етап почти не откривам възможности за мен. Поне от това, което чух от различните фирми, е нормално, тъй като повечето български фирми, например, нямат международен излъз, което е много жалко. Се надявам, че в годините, които наближават, ще се оправи.
сред хората, с които общуваш. В Германия, знаем, че в Германия е един от най-високите проценти български студенти. Много ли сте хората, които разсъждават по този начин, които биха опитали да се реализират първо в България, пък вече ако не стане, тогава да търсят нещо друго? Ами като цяло аз не принадлежа към такава група. Аз по-скоро съм от хората, които би се реализирал първо в Германия, чак тогава, когато е изградил име и съответно финансови възможности, чак тогава бих търсил по-скоро реализация в България, защото, за съжаление, трябва и вие да го признаете. В България за един млад човек, който разчита основно на своя интелект и ум, е много трудно да направи начален капитал от началото толкова бързо. Но по-голямата част от моите приятели споделят моите патриотични виждания и наистина са отворени към България и обичат родината си и биха се върнали, да. Направи впечатление, че в аргументите си нито веднъж не спомена заплащането. Тоест по-скоро други са нещата, които са биха привлекли или обратното. Да, така е. В България не търся заплащане, тъй като, честно казвам, на този етап не виждам къде бих могъл да получа такова заплащане, каквото бих могъл да получа в Германия. Вие знаете, че образованието е една инвестиция, която на първо място е финансова, както и трудова инвестиция, така и времева. Тази инвестиция трябва да бъде възвърната, няма какво да се лъжим. И не виждам как България може да възвърне тази инвестиция на този етап в мен. Така че по-скоро аз не гледам България парите. Гледам това дали бих могъл да принеса нещо за нейните перспективи и развитие, тъй като всеки мисли обратното си, казва, не, България няма пари, трябва да се махнем. Нищо няма да стане. Тук просто няма да останат хора, които могат да градят нещо. Те само ще консумират и ще провалят. България, както всяка държава, е една система, както икономическа и финансова, така и социална, която може само единствено да съществува, ако нещо се твори. Защото ако нещо се консумира, то рано или късно свършва. Какво те доведе специално от теб на този форум, който толкова много години си живял в чужбина, а сега си в България? Ами, първо да ти благодаря, че ми прати покана в Фейсбук. И сутринта в 9:30 прочетох и избръснах се набързо и дойдох. Доведе ме естествено мисълта, защото аз се върнах преди 2 месеца в България с целта да си намеря работа и да остана. Мисля, че тук, от дома, дори и сините помагат. Има възможности за развитие. България бавно, но славно все пак върви напред. И аз съм изпълнен с надежди и очаквания. Тези надежди и очаквания по някакъв начин подкрепят ли се от разговорите тук, конкретно от срещи с хора от твоя бранш? Еми, аз понеже дойдох преди 20 минути и успях да говоря само с 2 фирми и двете вече проявиха интерес. До вечера ще си изпратя CV-то и нищо чудно още утре да съм на интервю. Ясно е, че финансовите измерения на реализацията тук няма да са същите, като там къде си работил досега. И все пак, какво те доведе в България обратно? Преди всичко аз съм българин. 21 година и половина живях в Швеция, в Стокхолм. Там, знаете, студове, студени хора, малко слънце, най-много депресии в цял свят и какво ли не, и какво ли не. Рано или късно човек се завръща там, където е роден. И въпреки, че заплатите са по-ниски тук в България, все пак стандарта на живот също е по-нисък. Аз нямам нищо напротив, дори да взимам по-малко от половината от това, което съм взимал, но да дойда тук и да предам моя опит и да допринеса за растежа на развитието на България. Значи, чух, че 12 000 фирми са изявили желание да се преместят в България. Може би защото тук данък е по-нисък. Много фирми в Ирландия затварят. От един месец обикарам с една малка кола в София и само върва и гледам, нали, карам, виждам големи фирми, насякъде западни фирми, нови. Просто мисля, че имам огромен шанс да се реализирам. Аз съм мултиленгвич, говоря 4 езика. Един от тях е шведски. Малко са българите, които знаят шведски. И мисля, че тук ще продължа да се развивам. Казвам се Мария Кюрчева и току-що се дипломирах от университета в Единбург, менеджмент, магистратура. И в момента съм в България, търся си работа и беше много интересно да присъствам този ивент, за да разбера как стоят всъщност нещата на пазара на труда в България, защото нямах наблюдение до сега. И да се срещна с представители на фирми, както български, така и от чужбина. Тоест, ти вече си се върнала в България, т.е. ти си взела решението. Не мога да кажа дали съм взела решение, по-скоро в момента
съм в процес на взимане на решение, за това дойдох в България, за да видя как стоят нещата и дали е перспективно да остана тук. Какво ти е впечатлението от контактите, които се осъществила тук с фирми? Впечатлението ми е добро. Разбирам, че се търсят работни места. Разбирам, че присъствието на фирми в страната е добро. Всъщност, може би се увеличава. Не знам, нямам наблюдения. Разбирам, че има търсене на хора, завършили в чужбина, както и на хора, които са се изпрагали тук, са получили образованието тук. И доста позитивни новини научи днес. Какво най-вече питат работодателите? В смисъл хората, които представят фирмите си тук, на какво наблягат? Честно казано, задавах повечето въпроси. Обикновено питат в каква сфера сме получили образованието си, но за основно фирмите от чужбина това няма такова от голямо значение дали имам тясна специализация в нещо, защото те предлагат добри тренинги, което за мен е от изключителна важност. Другото, което питате, дали имам някакъв опит, за да знаят на каква позиция, дали да е най-ниско ниво, току-що завършили или по-нагоре. Предлагат ли се позиции на хора без опит, току-що завършили? Да, разбира се, че се предлагат. Има програми, като стажански програми, както и програми за хора, които току-що завършили бакалавърска или магистратура, магистърска степен. Като вече зависи от фирмата, те могат да започнат по-късно през годината, вече рано следващата година и обикновено отнема няколко месеца. Би ли сте панувала своите лични мотиви, ако решиш да се върнеш в България? Защо? На първо място, може би, приятелите и близките ми. На второ място това, че може би мога да получа добра работа, която не е толкова свързана с такова голямо ниво на стрес, както би се получил в чужбина, в град като Лондон или Париж, където хората са доста стресирани. Аз се казвам Кирил Косев, сега завършвам икономика в Англия също. И още се вършвам. Не съм се прибрал, не съм взимал още решение, просто реших да обиколя и да видя какви са мненията на други хора, други причини, защо, кой се връща, как и разбира се кой какво предлага. Това е най-важно. Да започнем от предлагането. Би ли могъл да намериш, така от пръв поглед, смяташ ли, че би могъл да намериш работа в България? Разбира се, аз съм много позитивно настроен. Мисля, че решението е лично на човека, кой дали... Не мисля, че географски има някакво значение, просто човек търси реализация в сектор, в фирма. Разбира се, мотивацията на роднини и място, където си роден е малко по-различна и затова. Точно това, да те помоля да мотивираш, евентуално ако решиш да се върнеш в България, да степенуваш мотивите си. Какво би те върнало в България? Не съм още мисля специални мотиви, но може би това, че съм запознат с културата, с страната и разбира се тук живеят роднини и приятели. Да, това е важно, защото има и друга цена на връщането и то е по-ниско заплащане и може би по-малки възможности за обучение в самата професионална кариера. И въпреки това би могъл да преглътнеш недостатъка на второто за сметка на първото? Мисля, че да, разбира се, но това зависи вече от индивидуални предложения, затова и сме тук всичките. Казвам се Зария Заркова и съм учила в Англия и завършила съм в Норич и се занимавам с графичен дизайн. Какво те доведе тук на този форум? Още се колебая къде има възможности за развитие, дали в Англия или тук в България и разучавам възможностите, какво може да ми предложат тук в България. Тик, теб какво те доведе? Мен ме доведе просто да се запозная с нови хора, да видя каква е обстановката тук в страната. Аз от 5 години и половина, 6 съм в Англия, учих и работих. И така в дългосрочна перспектива моят замисъл е да се върна в България, така че просто разучавам. Първо учих в бакалавър, направих в Англия за 3 години. Сега завършвам магистратура в Германия, в Штутгарт. И се занимавам с електроника и информационни технологии. Да проуча и аз възможностите за реализация в България. И... Отново така въпрос към тримата ви. Бихте ли степенували мотивацията си да се върнете в България? На първо, второ и трето място, какво би допринесло за това да се реализирате именно в България? Не съм сигурен. Още на първо време смятам да остана в Германия за няколко години, да приобия повече опит, стаж и след това работа. Но
може би това е моята страна и все пак искам да допринеса и за нейното развитие.